Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, слава Тебе, Господи. Благодарим Ти, че пак ни събираш на вечерна молитва. Простение, че малко се объркали някои хора, не са знаели, че в 2 часа имаме събрани, но по желание на ръководството и следващото ще трябва да почнем от 4:30, салона тук ще бъде заед до 4 часа. Е, молим и Ти да ни определиш това време. Амин. Да. За мен 4 часа е по-добре, 4:30 още по-добре, но нека сестрите и братята, които им е неудобно този час, да кажат, да предложат и да се реши в кой точно час в събота следобед ще започне това наше събрание. Амин. Ние вярваме, че в който и час да се събереме, Ти ще изпълниш обещанието си, където 2 или 3 събрани Твоето име и Ти си там. И затова вярваме, че и сега Ти си посред нас. Амин. Ти си и с нас. Ти си в нас. Слава да бъде името. Благодарим и Ти, затова Те молим и благослови, освети това събрани. Амин. Молим и Те, помогни ни да слушаме Божието Слово, да не се разсейваме, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, макар че ще има такива отклонения в света, ще има атаки срещу нас, ние сме предупредени и знаеме, че кой ще победи. Победителът е нашия Господ Исус Христос, победителът е чистото и свято Божие Слово. Слава да бъде на името Ти, благослови и нашите родственици, благослови всички ония, които ни слушат. Сега Те молиме, Господи, за брат Любо от Ямбол. Ето, обаждат се и за други нужди. Това наше събрание сме го нарекли събрание за нуждите на Божия народ. Амин. И затова ние Те молиме за дома на този брат Любо, който е на 20 км от Пловдив. В къщата му се е появила змия, в другата къща участват, усещат някакво демонично нападение. Не знаеме каква е причината, но Те молиме този дом да бъде очистен. Амин. Ако в този дом са участвали или имало спиритични сеанси или други неща, които са гнусни пред лицето Ти, ние Те молиме дома им да бъде очистен и те да живеят спокойно. Благослови брат Любо и неговото семейство. Благослови всички ония, които са в отеснение. Молиме Те за Кристина, помилвай я, благослови я съвършено и сери. Дай съвършен мир на Христи Господи. Развържи, освободи от всички демонични натаки и падения на противника. Смъмри го това нечестивец, който я измъчва. Моля Те, сили дай на сестра Розалия. Господи, молим Те за сестра Розалия. Молим Те, Боже, има нужда от помощ и от сила. Господи, молим Те за всички наши брати и сестри, молим Те за брат Панталей, молим Те за Теменушка, за съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Молим Те, Господи, за брат Йордан, който не е добре у дома. Молим Те за съпругата му, за двете му дъщерички, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Молим Те, Господи, да ги благословиш, да ги помилваш. Между нас идват и нови душички. Моля Те сега, Господи, сестра Иванка, изцери стомаха, изцери очите, за брат Ради, помилвай ги. Молим Те за сестра Мария, Господи, зарадвай я, нейния син Яков да си намери другарка, сестра Мария да дойде отмяна, една снаха да й помага. Молим Те за Любомил, молим Те за сестра Йоанна, за Кирил, за брат Христо, за Панчо, за Александър Яни, Господи, благослови ги, помилвай ги. Божият мир и благословение да бъдат върху Тебе. Молим Те за тези, които са дошли, бачи са и си отишли наранени. Господи, помилвай ги, благослови ги. Бъди с тях,
utešavaj ги, бъди с всички Твои люди. Ние Те молиме, Господи, да ни дадеш Твоя мир. Амин. Твоята любов към Твоите творения, защото всеки човек заслужава да бъде уважаван, почитан. Молим и Те за това събрание и за подобни събрания тази вечер в цяла България, в този град и по целия свят, където има събрание в името на Триединия Бог, присъствай, изпълвай ги със силата си, ръководи ги, пази ги и помагай. Господи, като бех на село, усетих някакви демонични нападения, не знам откъде идват, но когато призвах името Ти, когато заповядах в Божието име на тия магиоснически духове да напуснат тялото ми, дойде голяма сила при мен и аз разбрах, че това е истина. И сега повтарям тази молитва и тази заповед. Всички нажежени стрели, нажежени оръжия срещу християните от магиосниците да се върнат върху телата на магиосниците, за да се покаят и да не отидат във вечния ад. Разруши всички дела на магиосниците, които говорят и изговарват клевети, клетви, прокоби срещу Божите чада. Клетвите им да се върнат със стройна сила върху тях и върху техния учител. Защото Ти даде откровение, че някакъв магиосник, учител на някакви жени ги учи как да правят магии за смърт. Ние Те молиме, Господи, техните магии да бъдат нищожни. Защото от Словото Ти четем и знаеме, че които се занимават с магиосничество са гнусни пред лицето Ти. И затова защити чадата си, защити народа си, защити людите си. Моля Ти за сестра Цецки, за целия ней дом, за Антоанет, за Васил, моля Ти за сестра Снежана, молим Ти за Анелия, Господи, пълна победа и пълно изцеление дай в нейния живот. Милост за брат Иван, милост за брат Тодор, за дъщеря му, милост за всички Твои люди, Господи, за сестра Гинка, милост, Господи, помилвай ни и благослови ни с нас и в нас остани. Амин. Значи за Христина, една бяла котка. Магиосническите нападения, едни стрели се забиха в един шпер. Това, което се изговори в Банчо, има видение, че тия стрели на жени, това е Слово Божие, то е записано някъде. На жежените стрели на магиосниците да се забият в собствените им тела. Амин. Това е Слово Божие. Амин. Значи това казва Господ. Първо, хората, които занимават магиосничество, са гнусни тръби. А техните нажежени стрели да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите. Кажи, брат. Това е като допълнение към това. Магиите се връщат в главите, главите им, така че да бъдат омаломощени и да не могат вече повече да правят магии. Не за техното унищожение, а за техното покаяние и спасение. Не за унищожение, а за спасение на душите. Ние така се молим. Но делата им да бъдат нищожни и съсипани. Защото ние знаме, че много хора страдат от тия дела. Магиоси. И когато каза за времето, всеки брат и сестра прецени кое, ни се казва така. Всеки брат и сестра да се моли за Божията воля, кой да е времето. Не неговото, не моето, не техното, а Божията воля. Господи. Каква е Божията воля? Аз да ходя на църква. Сега на мен ми е по-добре, нали, в 4:30. Но ако Господ каже в 2, ще идвам в 2. Нали ме разбират? Обаче трябва да определим час, защото ето тия хора са наранени, те са дошли, те не са знаели. Ако веха дошли на Сточна гара, щеха да знаят. Нали, там обявихме. Нали, но ти и миналата събота го обяви. Моля? И миналата събота го обяви също. А, и в събота обявих се. Тази събота и другата сме задължени.
Тук ще има събрание на една жена, която е американка или каква, ще има женско събрание на евангелските църкви и тя ще проповядва тук, тя ще говори до 4 часа и ние сме предупредени до 4 и половина да ни няма тук, а да дойдем от 4 и половина. Това не зависи от мен, не зависи от брат Тодор, нито от брат. Искам нещо да ви кажа преди да започнем да пеем. Не обвиняваме никого, не осъждаме никого, но ние не можем да се съгласим с изопачаване на Божието Слово. Ние ще продължаваме. Брат Васил ме подсети, че преди около един месец аз имах едно видение и ми беше казано, че срещу проповядването да се кръщават деца, срещу нас ще започне яростна съпротива. Яростна съпротива. Или, аз ви казвам това, което е историята. 54-та година КПСС излиза от постановление в Съветския съюз деца да не се кръщават. 57-та година, на 26 декември съм запомнил, защото е след Рождество Христово, Централният комитет на партията вика патриарха на България, патриарх Кирил, и му заповядват Блакочервен Кофи Антон Юго, в България деца да не се кръщават. Вие разбирате ли кой иска деца да не се кръщават? Бог ли иска да не се кръщават? И аз съм го казал и съм го забрал, че срещу това проповядване да се кръщават децата ще започне яростна съпротива срещу вас. Яростна. Аз съм го забрал. Брат Васил ми припомни. Но когато тая яростна съпротива в видението, видях там, че някои крещат срещу нас, се оказа, че те искат да дойдат срещу нас, но има някаква преграда между нас, нещо като стъклена и нещо ни пази и те не могат да дойдат при нас. Аз се помолих на село като бе, Господи, защо е тая яростна, защо? Не знам дали имате тая опитност, когато сте чували Христовия глас, който не говори на ухото. Той не говори на ухото. Той говори е тук в сърцето. И тук в сърцето, тук чуваш глас. Чуваш глас. Когато попита защо Господи, защо е тая яростна съпротива срещу нас, и той ми отговори с един много нежен, пълен с любов глас. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мене оплюха, и вас ще ви оплюват. Ако мене убиха, и от вас ще ви, и вас ще ви убиват. Знаете ли, че 11 от върховните апостоли са били убити? Аз не знам колко от 70 апостоли са избити, но също са избити голяма част от тях. Защото не познаха нито мене, нито отца. Не познаха нито мене, нито отца. Затова ще ви оплюват. Затова ще ви гонят. Сега искам нещо тук също да ви обясня, защото вече некои са се съблазнили. Некои духа на лъже пророка ги е пленил. И те питат защо. Ви питам сега, когато един човек говори на непознат език, Святия Дух ли говори от устата му? Кажете, какво мислите по въпроса? Много е важно. Когато един човек говори на непознат език, Святият Дух ли говори от устата му? Или Святият Дух, или друг дух. Или друг дух. Сега, трябва да го кажем това. Защото това, което той господин, той не може да ми бъде брат, каза по моя адрес е гнусна лъжа. Гнусна. И не може апостол Яков каза от един кладенец да тече чиста вода и отровна вода. Или има чиста, или отровна. И някои са се съвлазнили. И ми казват, да брате, ама той говори на чуш език. Наистина говори на чуш език. Но когато сърцето е осквернено, знаете ли какъв е този език? Мед, що звънти и кимвал, що дрънк. Няма го святен. Аз съм свидетел не на един и на двама такива пророци. Пророци в Божията църква, които беха на голема почет. И той говори на езици, има пророческа дарба. И съм ви казал, примерно, нали, за брат Георги, ако потърсиш медицинска помощ,
ще умреш. Ако не потърсиш медицинска помощ, Бог ще те изцери. И този човек говори на език и тълкува и е пророк. Но както говореше, изведнъж се обърна към мене, аз бех от ясната му страна, обърна се ви. На теб Бог ти е дал нещо за мен. И аз казах да, но не е за пред хората, да излезем навънка да ти кажа. Не, тук говори. Говоря истината. Ами, Господ, Святия Дух ми каза, когато ти говориш това за брат Георги, че това не е вярно. Че не Святия Дух ти казва, а друг дух казва на брат Георги. Защото ти си изневерил на жена ти и от тогава ти говори друг дух. И те като скочиха срещу мене, ще ме разкъсат. Какво? Ти знаеш ли кой е този брат? Той е най-големият пророк в България. Ти! Обаче той каза така. Тихо! Помълчиха и той каза. Вярно е. Една мръсница ми се блъзни. Разбирате ли, когато човека извърши грях, какво става? Святия Дух го няма там. Ти може да си говориш на език, но това е мечто с вантийки и малшото дрънк. Това е едно дрънка. Няма го. А некои са съвлъзни. Ама брат Петър, той говори на език. Ама може да си говори на език. Може да си говори на език. Освен това. Ама той брат се моли за болни. И Юда, запомнете го, Юда Искариотски се е молил за болни и болните се оздравявали. И може би е възкресял също. И какво стана после? Който устои до край? Който устои до край? Това е истина. И затова, нали това отговора на Господ за мене, не се занимавайте с тия хора. Продължавайте, ще започне срещу вас яростна съпротива, но вие продължавайте да проповядвате, че децата в България трябва да се кръщават. Защото това е решение на Централния комитет на БКП да не се решават, да не се кръщават деца. Сега малко, извинявайте, че малко се отклонявам по този въпрос, но трябва да кажем нещо. Съпротивата на пастирите, които проповядват да не се кръщават, казват децата не разбират. А когато се образва детето в Израел на 8-я ден от неговото раждане, то какво разбира? А образването какво представлява? Завет с Бога. Сключване завет между това дете и Бога. И когато едно дете се кръщава, сключва се воден завет между това дете. Ама той може след това да не вярва. Ние сме свидетели, казва ви от опит, деца родени в църквата. 30 години са в църквата и ходят на църква. И пропаднаха и отпаднаха от вяра. Защото не са кръстени. Синове на пастири, синове на дякони, синове на такива брати и сестри и дъщерите. Станаха наркомани, станаха престъпници и те казват, какво да правим? И когато ги питам, кръстени? Еми не са. Е защо бе? На 40 години, на 30. Защо не се е кръстил до си? Еми той не иска. И той не иска. И затова ми казвам, има решение на Вселенски събори. Сега той брат казва, а, некви старци събрали някакъв събор и реши. Има две решения на Вселенски събори. Оня, който пропадва да не се кръщават деца, да бъде анатем. Също правило в Свети Василий. А, Свети Василий. Пан Чудукали, Панталей, пред вел там някакво свидетелство за изцерението на Здравка Петрова, парализираната, и аз там съм писал. Ходели, чели Василеви молитви и те се разсмяли се там протестантите във Франция. Ха-ха-ха, Сан Василий. Какво е това Сан Василий? Може ли се сравниш ти с него? И после като отидахме с Пламен в тая църква, една жена раздава Господната трапеза, тя е обладана. Тя е обладана. И аз им казвам, казах им там, че ще погинат. Ако продължават, то шел един от България тук да ни плаши, ама ние сме живи. Не ви плаша, никого не плаша. И така, нека да помним и тия неща. Господ не се шегува.
Но това е самата истина. Говорите ли истината, ще ви гонят. Когато казах на Владимиров, аз знам защо ме гони. Защото говоря истината. А той вика, коя истина? Вика, има само една истина, не има хиляда истини. Не е верно. Има партийна истина, има комунистическа истина, има фашистска истина. Нема ни партийна, ни фашистка. Има Господна истина. Това е истина. Аз съм пътя, истината и живот. И когато някой говори истината, всички веднага ще се опочват срещу него, защото е настъпен лукавия. И затова продължаваме по същия начин и вие чухте какво казва Господ Исус Христос, че ще бъде с нас. Гонени, оплювани, клеветени, клеветени и убивани. Добре, казвайте песен, а на хората, които чуете ли си, такова разбрахме се, нали? Четири? Нали, четири или четири и половина? Четири и половина. А от нас искат на четвърти в четири и половина салона да е освободен. Значи ние до четири трябва да. Нали, не, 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 обратно. Оле, обратно. От 4:30 трябва да почне. Защото те трябва да дойдат в... Нали, не знаем дали ще бъдат освободени, а дали ще бъдат освободени салона в 4. Но пък ако е до 5 часа, ще почакаме малко. Нали? А, иначе за напред, иначе за напред, от колко часа ще бъде тук събранието, да знаем. Господ ще реши. В следващия път трябва в 4 до 4:30 салона ще бъде заед. Нали, казвах и ще дойде някаква сестра от Америка, която ще има тук женско събрание на Евангелски 3 и салона ще бъде заед. И затова ние трябва да дойдем от 4:30. А следващия път вече ще решим дали от 4 или 4. Мой Господ, както вие решите. За мен е 7. Господ реши. Казвай песента, брат. 720. Песен 720. Господ ни прости греховете. Душата ми разяжда. Греховете ме разяжда,
те надежда, ако не помогнеш ти. О, прости ми греховете, да ждем вам, Господа.
Стигнахме до 16 глава, 16 според Евангелието от Матея. Тогава пристъпиха фарисеите и садукеите, изкушавайки го, искаха да им покаже личба от небето. А той им отговори и рече: вечер, казвате, ще бъде ведро, защото небето е червено. А сутрин днес ще има буря, защото небето е тъмно багрено. Лицеверци, ви да на небето умеете да разпознавате, а личбите на времето не можете ли? Род лукав и прелюбодеен иска личба. Личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Йона. И като ги остави, отмина. Като преминаха на срещната страна, учениците му бяха забрали да вземат хляб. Исус им рече: внимавайте и се пазете от коса фарисейски и садокейски. А те мислеха в себе си и думаха: това ще даде, задето не взехме хляб. Като разбра това, Исус рече: маловерци, защо сте се замислили, че не сте взели хляб? Още ли не разбирате и не помните за 5 хляба на 5000 души и колко коша събрахте, нито за 7 хляба на 4000 души и колко кошници събрахте? Как не разбирате, че не за хляб ви казах: пазете се от къса фарисейски и садокейски? Тогава те разбраха, че той им бе казал да се пазят не от хлебен клад, а от учението фарисейско и садокейско. А когато дете в страната на кесаря Филипова, Исус питаше учениците си и казваше: за кого ме човеците мислят мене, сина човешки? Те отговориха: едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, а някои за Иеремия или за едного от пророците. Той им рече: а вие за кого ме мислите? Симон Петър отговори и рече: ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече: блажен си, Симоне, син Йонин, защото не плът и кръв ти открика това, а моят Отец, който е на небесата. И аз ти казвам, че ти, Петър, че си Петър, и на тоя камък ще изградят църквата си, и портите адови няма да й наделеят. И ще ти дам ключовете на Царството Небесно, и каквото свържиш на земята, ще бъде свързано на небесата. И каквото развържиш на земята, ще бъде развързано и на небесата. Тогава Исус заповяда на учениците си никому да не обажда, че Той, Исус, е Христос. От тогава Исус начина да открива на учениците си, че Той трябва да отиде в Йерусалим. Много да пострада от стараите, първосвещениците и книжниците, и да бъде убит, и на третия ден да възкръсне. И Петър, като го взе настрани, захвана да му възразява: милости Бог към тебе, Господи, това няма да стане с тебе.
А той се обърна и рече: Петро, махни се от мене, Сатана, ти ми си съблазан, защото мислиш не за това, що е Божие, а за това, що е човешко. Тогава Исус рече на учениците си: ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ми последва. Защото който иска да спаси душата си, да я погуби. И който погуби душата си, заради мене ще я намери. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото ще дойде син човечески в славата на отца си със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят сина човешки да иде в славата си. Амин! Дойдоха фарисеите и садукеите, изкушавайте го, поискаха личба от него. Ти какво правиш, че да ти вярваме? Искаме личба. Исус обаче не им даде личба, а ги нарече лукав и прелюбодеен род. Иска личба от небето и няма друга личба, освен личбата на пророк Йома, че той като Йома ще бъде три дни, както Йона беше три дни в отровата на кита, така Исус ще бъде три дни в земята и ще възкръсне. Фарисеите и садокеите. Фарисеите е една религиозна организация или църква старозаветна, в която членуват само хора от така по-висшата каста в Израел, свещеници, правосвещеници, учители, църковни и така нататък, които са се възгордяли и си мислят, че те са, а другите, нали, са измислили и това, че останалите народи ги наричат свине, прасета. Но не така мисли Господ. Не така мисли Господ за човеците. Всеки човек е сътворен по Божия образ и подобие. И всеки човек, колкото да е грешен и заблуден, заслужава уважение. Защото именно за това, че е сътворен по Божия образ и подобие. А освен това, след смъртта на Господ Исус Христос и след новорождението в човека живее Христовия дух. И всяко презрение по адрес на който и да е човек, и подигравка или хула, е хула против този, против Божия дух. И задачата на това новорождение Бог да усинови човеците и да ни ги прави Твои деца. Той ни обича, ние не можем да разбереме Божията любов. Ние не можем да я. Обадих ми се от... къде беше от Доброславци. Кучето им се е разболяло. Брат Петър, молите за кучето. Ама то е... толкова го обичаме, че то си е като... вика член на семейство. Той е толкова кротичко добра. Аз вярвам, че е така. Сестра ми имаше такова куче, Марк. Даже правиха филм с него на времето от телевизията. Той, тя имаше някакъв котарак, такъв сиамски или къп е някакъв зъл котарак. И котарака го бие, качва се по него кучето, дава пример как трябва да се отнасям. И сега ми казва, не искам ни куче, ни животно, защото като си отиде ми е мъка, като че ли човек е си отишъл. Моли си за кучето. И моя котарак почна да мяука, мяу, мяу, цяла нощ, не мога да спа. И викам, ще се помоля Господи за Ришко, нещо го боли, коремче ли, не, той е животинче.
Помолих се и Ришко почна да спи. Заспа и завири го. Господ обича всеко свое творение, всека птичица. Маса сестри особено. Брат Петър е Бог, отхвърли ли ме? Ма как ще те отхвърли ме? Нали за това ли е умрал Исус да те отхвърля? Умра Исус, страда, биха го, унижаваха го, плюхаха, за да те отхвърли след това. Нали? Защо? Ама съгрешила. Еми съгрешила си, като си съгрешила, покай се, Господ ще те приеме. Господ ще те приеме. Едно дете, като съгреши пред баща си и майка си, прибира ли се дома или не смее да се прибере, защото баща му ще го уби? Нема да го уби. Макар че има и такива случаи, аз имаше в Долно Камарци, едно момче крадеше. Той се научи да краде в това училище за малолетни престъпници. Закараха го там да го възпитават в Панчарево и там се изучи на всички тия разбойнически занаяти. И накрая си самоуби. Баща му беше го занел на дръвника, сложил му главата и казал, ще ти отреша главата, няма да крадеш, ще крада, отрежи ми главата. Разбирате ли какво става? Какво е? Обладан. Какво е това? Той човек е обладан от дух на кражба. Пуснат го, дадоха му 200 лева. На времето 200 лева беха много пари. 200 лева взимаха директорите в техния сектор. Само и само да не краде. И пак изчезва и пак краде. И майка му казва, дойдат неговите приятели с коли, и за посред нощ и отива, касо разбивачи и така. Не може. И въпреки това, баща му го обича и майка му плачеше за него. И защо? Ами защото мой син. Камо ли Бог, който е дал сина си за нас, който е дал частица от неговата кръв, и от неговото тяло, и това е ерес, която проява. Това не е кръвта, това не е. Е кръвта, Исус. Е кръвта. И аз вярвам, че е кръвта, когато аз пия кръвта на Исус, пия Исус в мен. И вярвам, че това, което тая нощ преди две нощи ми говори, това беше гласа на Исус. Това беше гласа на нежен. Господи, защо стават тия войни сега? Защо е тая съпротива? Ако мене гориха, и вашите гръбища. Ако мене оплюха, и вашите ви оплюха. Пригответе се на това да ви плюят, да говорят против вас, че сте такива, да измислят лъжи и клевети. Лъжи и клевети, защото в нас живее вече Неговия дух. Неговият дух е тук между нас. Неговият дух е Света неделя. Неговият дух е отсреща в Конгрешанската църква. И тук постоянно ви повтарям, че от всяка деноминация Бог ми е дал откровение, че има хора при Него. Има хора от Конгрешанската църква. Димитър Мишев, журналист, когато почина облечен в снежно-бели дрехи, отиде в небето. Сестра Костадинка от Методистката църква. На площада на авиацията събрали пастири, брати и сестри и тя там между тях. Изведнъж дрехите им блеснаха, стана бели като и полетя в небето и горе в небето я посрещнаха едни католически монахини, я скриха зад облаците и пастир Иван Зарев каза на останали братя, мия май няма да може да отидем и къде отиде сестра Костадинка. А не я укоряваха и говореха тя, няма Святия Дух. Тя няма Святия Дух. Тя не говори езици. Тя не говори езици, но отиде в небето. Брат Георги Тодоров от 50-ната църква. От 50-ната църква. Една вечер чувам ясен, властен глас. Небесното царство посрещна Георги Тодоров с арфи в небето. С арфи. Сутринта казаха, че Георги Тодоров е починал. Нема значение 50-та конгрешанска, баптистка, методистка, православна. Димитър Велев, братовчет на баща ми, православен християнин. Салом сън, че е в небето, царът слиза от престола, подава му ръка и му казват: Николай, радвай се, ти спечели вечен живот.
Има ли значение дали е баптист, методист, конгрешаник? Ама не говори езици, еми не говори, ама е в небето. Ама е в небето, нали? А другия говори, говори гносоти. Нали, говори гносоти, не искам да се разправям, нали, с тия работи, къде е тръгнал, кой му е казал тия гносоти, откъде ги знае, ще го закълна и ако го закълна, ще умре. Това ще стане, защото той ще излъже и ще умре. И лъже, и говори на езици. Аз не съм против езиците, защото аз самия говоря. Но напоследък един брат ми каза, бе, говориш ли като се молиш на езици, вика, бе, почти съм спрял. И като бех на село, как се събудих през нощта и почнах да говоря и на езици, на български, и на... И ви казвам, нали, това, което чувам на език, не знам какво говоря. Русиян, русиян. Какво значи русиян? Молете се за руснаците. Аз ви казвам, молете за руснаците, ще дойде нещо, някакво бедствие върху тех. Не може сега пак са нахълтали в Харков, убиват деца, разрушават жилища. Нали, на обед показаха един блок, само една стена от блок. Всичко е сринато. Защо е това, бе? Какво търсите? Харков. А от Харков ми се обажда един брат Борис. И каза, брат Петре, аз съм в Харков, моля ви се, молете се за нас, молете се за нас, а ние сме ваши братя. Братя християни, слушаме ви, редовно ви слушаме. Амин. Слушаме ви. Същото се отнася и за руснаците, те са наши братя. Айде да ги мразим сега, руснаците. Не може. Защо? Защото омразата осквернява човек. Осквернява човек. Осквернява. И затова трябва да там внимаваме. От всяка църква, от всяка деноминация ще има хора в Небеското царство. А тия хора, фарисеите мислеха, че небето е направено специално за фарисеи. Много хора от своята църковна ревност се превръщат в жестоки фарисеи. Пазете се от паса фарисеи. От жестока ревност. Само ние православите, всички други са в ада. Нали, казвал съм го, той е виц на Йоан Павел II. Отива в Германия, в града на Мартин Лютер, не си спомням, на някаква конференция беше там и той казва, ние трябва католиците да се покаяме, защото толкова лъжи сме изговорили за Мартин Лютер, че той ги е говорил, за които съм сигурен, че той не си е и помислил за тях. А ние католиците сме говорили против Мартин Лютер такива лъжи, защото това е от една религиозна църковна ревност. Защото само ние сме. И тогава той им разказва, нали, ще ви разкажа един вид. И вие ще кажа, а, папата разказва вицове. Да, един селянин отишъл в ада и пред вратата на ада пита стража. Тук в ада е пълно с протестанти, нали, баптисти, методисти, адвентисти. И дяволът му казал, да, има доста. А и православни има, има и православни. Ама католици няма. Той казва, а, пълно е с католици. Отишъл стареца при Свети Петър, понеже тук Исус казва, ще ти дам ключовете на ада и много хора си вярват и мислят, че на вратата на рая стои Свети Петър и с ключовете отваря и пуска. Петър веле, може да влезе, може да се влезе. И пита Свети Петър, тук няма православни, дали? Ами няма. Адвентисти? А, няма адвентисти. А конгрешани? Ми няма и конгрешани. А баптисти? Няма и баптисти. Ами тук сигурно са само католици. А, и католици не. Ето вие кои държите в рая? Държиме християните. Държиме християните.
и някои добри човеки, някои добри хора. Кои са тия някои добри хора, които не са били християни, но са очаквали Христос. В Стария Завет, нали, Авраам, Исаак, Яков, Ной, Йов, те са очаквали Спасителя. И те, да не помислите, нали, че в небето се влиза и без Исус Христос не става. Едни са влезнали, които са го очаквали, други са влезнали, когато са негови съвременици и са повярвали в него, и други ще влезнат, които той си отлетял от небето и го чакат да дойде втори път и вярват в него. И те ще влезнат и ще бъдат там християните. Тази другата религиозна общност е организацията на садокеите. Садокеите не вярват, че има дух. Те вярват, те са материалисти. Всичко е материя. Един ден с един брат решихме да отидем в синагогата тук, в Духалите. Влезнахме в синагогата, седнахме. Те си имат песнарки като нас. От едната страна на листа е на еврейски, от другата е на български. И пеят песни като нас. Само че там амвона е на средата. Амвона е на средата, хората са от тук и от тук. И тук на амвона седат двама-трима равини. Когато свърши събранието, един от проповедниците дойде при мен и казва: «Вие сигурно сте от Духовната академия?» Викам: «Не, не съм от Духовната академия, но чета Библията и на много места Библията пише за синагогата». И аз влезнах да видя каква е тая синагога. «А, добре дошъл!» Така, аз съм християнин, казвам. И ги попитах: «А вие християни ли сте?» «Не, не сме християни, ние сме юдеи». «А вярвате ли във възкресението на мъртвите?» И веднага в синагогата стана разправия. Веднага се скараха. Едните ви: «Абе, какво възкресение, бе? Навижда къде ги фърляме там, изгни и край, бе. Тук, докато живее, каквото това е». Това са садокеите. Един висок господин вика: «Млаквай, има възкресение, ще видиш и ти ще видиш възкресение». Скараха се. И аз питам това, който казва, че не има възкресение. Викам: «Ти вярваш ли Бог?» «Разбира се, че вярвам». «А молиш ли се на Бог?» «И как да не се моля? Всеки ден се моля. Сутрин, вечер, обед, аз се моля на Бога». «Е, за кого му се молиш, като не вярваш, че има вечен живот?» «Как, какво бе, човек?» «И вярвам да ми даде здраве, да ме опази от болести, да ме опази от катастрофи, да ми даде хубава и покорна жена». Знаеш ли какво е да има жена? Смирена, покорна жена в това време ви. И децата ми да бъдат възпитани. За това се моля. И само за това ли? А, не само за това. И да ми даде повече парички, вика. Да имам повече пари. Ето го, човек се моли за земните неща. Той... Грех ли е това, което правите? Ама не е грех, бе, брат. Не е грех. Да го опази Господ от катастрофа, и аз се моля за също. Тръгнали, седнали зад волана: «Господи, опази ми от път от транспортни происшествия». Тръгвам. Пази ми от настинки от заболяване. Но ако е само за това, какво ще спечелиш? Да спечелиш и целият свят, казва тук Исус, а навредиш на душата си, какво те ползва? Другия, Височкия, запомнил съм го, казва: «Аз вярвам, че ще има възкресение на мъртвите». Викам: «Радвам се, че и аз вярвам, че ще има възкресение на мъртвите, по този въпрос ме е единомислен. Но вие вярвате ли, че Исус Христос е възкръснал?» А той казва: «А, не». През нощта, когато войниците спели, дошли учениците му, откраднали го и после казали, че е възкръснал. И в Библията, понеже пише, това нещо още се носи между евреите, аз го чух със ушите си. Че още се носи тук в София, в синагогата, че учениците са го откраднали. Учениците са го откраднали.
Но един е стигнал до тук, има Бог само за земята. Другия вярва, че ще има възкресение. Третия вярва, че Исус е възкръснал. Не бива нито един човек да го презираме, че той е невярващ. Утре може да повярва и да стане по-вярващ от мен. Абсолютно. Да стане по-вярващ от мен. Когато отидахме в Израел и казах да се помолиме там в едно семейство, моли, казва, не мога да се моля, вика, на трима богове аз. Аз не мога да се моля на трима богове. Ние, вие сте много божници. Бог Отец, Бог Син, Бог Свят и Дух. Абе, не е такава човек. Беха се събрали в неговия дом хора, нали, всичките са евреи. Ма български евреи, един я беше от Ямбол, един я от Княжево, другия не знам откъде. На масата имаше яйца. И аз вземах едно яйце и попитах. Колко яйца държа в ръцете си? Едно. Това яйце има ли черупка? Има. Има ли жълтък? Има. А белтък има ли? Е, има. Ама едно. И тогава един от тех, по-късно разбрах, че е бил военен, каза, иска да кажеш един Бог, но три действия. Не знам какво ще ти кажа, но аз вярвам, че има един Бог в три лица. По-късно, и се обадиха вече там, един брат Йосиф ходи при тех и каза, брат Петре Симеон, жена му, двете му дъщери и зетевете му повярваха в Господ Исус Христос и ходат редовно в Евангелска църква. Ето ги, това са мои брати и сестри, които казват, не мога да вярвам, но утре ще повярвам. И затова ние, брати и сестри, не може да презираме нито един човек, дори да е невярващ. Дори да е невярващ. И понеже попадна ми тук едно писание отдавна, не знам когато беше, когато е бил жив, дълго четох и тук ще го прочета. Понеже излизат тук разни лъже пророци и говорят, че Йоан Павел II бил личност на Антихрист, нали мен ми извика, няма защо да го крие, Бог да го прости, той почина, Стефан Гайдарски, извикаме мен, Иван Бабулев, Димитър Апостолев, Томи Караколев, събрахме се и той ни извика, за да ни каже, че имало доказателства, че Йоан Павел II е личността на Антихрист. И аз му казах, виж какво, това, което ви проповядва сега е гнусна лъжа. Антихрист няма да вярва в никакво божество, няма да почете никаква святост. Той е Богът, той е святостта, той е всичко. И затова искам да ви прочета тук едно изказване, някакво мнение. Аз го четах долу на Сточна гара и вие разсъждавайте. Това са негови думи записани в едно списание. Пазител на човешкия живот и достоинство е една от десетте Божии заповеди. Не убивай! Само ако отворим себе си за цялата истина за Бога, за човека и за историята, заповедта не убивай, ще възвърне цялото си великолепие като благо за човека във всички свои измерения и взаимовръзки. Чрез въплъщението на Исус, човешката природа в цялото си многообразие била личностно обединена с реалността на Божията природа. Божията природа. Чрез смъртта си Исус разкрива цялото величие и ценността на живота, тъй като приношението му на кръста се превръща в извор на нов живот. Човекът получава отново вечен живот от Божията любов. Става Божие чедо, участник в Божествената природа. Затова не бива да посягаме на човека. На него винаги се полага почет и уважение, защото той е предопределен за единение с Бога.
Никой не може да реши самоволно дали да живее или да умре. Единствен и абсолютен господар на този избор е Създателят. Моралните злини, прекъсването на бременността, евтаназията, самоубийството, убиване на човешки ембриоми и всички други зли деяния представляват посегателство срещу живота. Никое обстоятелство, никоя цел, никое право в света няма да могат да узаконят един сам по себе си незаконен акт, защото той противоречи на Божия закон, записан в сърцето на всеки човек, познаваем чрез разума и провъзгласен от църквата. Не убивай! Не убивай! Това е заповядал Бог. Какво да правим, ако ни нападне някой? Господи, по-добре е да те убият, отколко да убиеш. По-добре е да те убият, защото ще отидеш директно при Бога. А като убиеш, ще се събудиш в ада. Ще се събудиш в ада. Нали? Това е истината. И сега, разбрахме кои са фарисеите и садокеите. Какво казва Исус на апостолите? Пазете се от този клас. Пазете се от класа, че вие сте нещо повече от други. Ние, православните, ние, баптистите, ние, конгрешаните, ние, пенсионерите, ние. Какво сме ние? Грешници. Той. Той Исус. Той Бог. Той Святия Дух. Той. А ние сме грешници. Но слава на Бога, че Той дойде, за да ни изкупи и да ни направи съпричастници на Божието естество. Те отначало не разбираха и мислеха, че става дума за хляб, а Той ги укори, каза, толкова ли сте маловерци, не разбрахте ли колко пъти, нали, видяхте с 5 хляба, после 4 хляба и колко къша и дигнаха. Не за хляб става, а за учението на фарисеите и садокеите да се пазим преди всичко от техното учение. Материализма. Света е само материален. Света е само материален. Скоро даваха по телевизията един писател, който разговаряхме по пътя там, по Цареградското шосе, и той каза, какво си хапнеш? Какво си пинеш, това е брат Петър. Другото е ветър и мъгла. Ще си затвориш очите и ще видиш, че не е така. Като затвор и сега е видял. Сега е видял, че не е само яденето и пине. Човек има безсмъртна душа. Тая безсмъртна душа е естеството, което трябва да си отиде отново или пре Бога, или във вечно осъждение. И си заслужава. И сега въпроса на Исус към кого, за кого ме мислят човеците. И вижте какво си мислят човеците. Един казва, че е Илия, друг, че е Еремия, друг, че е един от пророците. Говорят си хора. Различни работи. Чувал съм, че и за мене говорят най-различни работи. Но благодаря на Бога, оня, който иска да узнае истината, Бог ще му открие. Една сестра Света се е молила миналата събота, кой съм аз, какъв съм, и е сънувала сън, че съм в църквата, облечен съм в някаква синя униформа и мета чиста църквата. Съжалявам, но някои хора ще бъдат изметени от църквата. Не аз ще ги измета. Господ ще ги измете, защото те не знаят какво говорят. Те не знаят какво приказват. Не знаят. Като иска някой да разбере, но ви казах, че някои са си съблазнили. И една сестра ме пита, ма брат Петър, никога ли не ти минавала мисъл за хомосексуално нещо? Ма никога не ми е минавала така. Ето тя веднага идва и дявола я настроя. Никога. Никога тая мисъл, аз съм свидетел. Аз съм свидетел на изцелени човеци. От хомосексуален бяс. Той е един човек, се казва Христо. Той беше обладан и искаше да се самоубие. И брат Цветан ме заведе при него и той държеше един токъв нос тук на корема си и лежеше на земята с ножа върху корема си.
дай ми ножа, нема да ти го дам. Казвам му, Цецо, излета вънка, ама може да ти посегне. Няма да ми посегне, дай ми ножа, дай ми ножа. И когато ми даде ножа, казвам, защо бе, братко бе, защо искаш да се убие? Защото ми измъчва хомосексуален демон. Казармата ме изнасилиха войниците и от тогава ме преследва такъв демон. Това ли било бе? Сега ще те освободи тоя демон. Не бой се бе. Дай ми ножа, даде ми ножа. Застанах над него. В името на Господ Исус Христос ти заповядам, душе извратен, содомски, хомосексуален демон, напусни тялото на Христо. Той изрева като лъв. След една седмица го видех на Витушка, били в една домашна група. Не, след един месец. Какво става? Свободен съм. След още няколко месеци се ожени. Родимо се момиченци. Това момиче може да е майка сега, да е пораснала, защото това беше преди 40 години. Е, научиха се за това, какъв беше това Дилов син. Той има някакво предаване, хумористично. Брат Петър, може да дойдеш в нашето предаване да поговорим за хомосексуалистите. А вие сатирично предаване? Да, не може да дойде. Защо бе? Тия хора заслужават уважение. Ти искаш да отидем и да се присмием и да се подиграваме с хората. Ти това искаш. Нема да дойда. Майла бе, моля ти се да поговорим. Нема да дойда. Вие искате да се подиграваш. Аз съм гледал Слави Трифонов как се подиграва с такива като те. Един, той ми слуша редовно, от Лондон. Има верига, търговска, българин. Същия, обади се, плаче по телефона. Какво да направим? Ще направим отричане. Помирния договор. Отрекохме се помирния договор и той ми се обажда след един-два месеца. Брат Петре, свободен съм! Свободен съм, слава на Бога! Но сега пък имам други проблеми. Баща ми и майка ми ще ме убият за това, че съм станал християнин. Вие разбирате, вместо тия родители да се радват, че той е освободен, бащата и майката стават най-големия, кой ги прави врагове? Кой прави родителите врагове? И духа на Антихриста. Духа на Антихриста прави роднините врагове на човека. И само апостол Петър каза, ти си Христос, сина на живия Бог. Симоне, не плати кръв ти откриха това. Запомнете го това, брати и сестри. Владо, не плати кръв са ти открили, че Исус е Христос. Не плати кръв са ви открили на вас, че Исус е Христос. И че Исус е възкръснал. И че Исус е умрял за греховете ви. Святия Дух ви е завел под кръста, той ви е довел при Исус, за да бъдете умити в кръвта му, за да бъдете освободени, за да бъдете изцерени. За да бъдете изцерени. И тук нещата, за които се води война, че апостол Петър немал такава власт. Ще ти дам ключовете на рая и аз ти казвам, че ти си Петър, канара, и на този камък ще съградят църквата си и портите адови няма да наделеят над нея. И ние много често казваме, портите адови няма да наделеят над църквата. Църквата е стълб и крепило на истината. Може да ритат, може да скачат, може, знаете сигурно, полковник Климов от КГБ, генерал Левет от Съветския съюз. 62 000 църкви са разрушени в Съветския съюз. 62 000 са изравнени. И мисля, че Климов казва, че леярните не са могли да поберат камбанариите, месинга и мета, за да бъде унищожено християнството в Русия. Всички тия църкви сега се възстановяват и се възстановени. Унищожиха ли християнството? Не можаха и няма да могат.
Няма да могат. Защо? Защото портите адови няма да надделят на църквата. Кои са тези портови адови? Еми тия, които воюват срещу църквата. Тия портови адови са тия, дето искат да се сипат и да разрушат църквата. Няма да могат. Защо? Защото Господ е жив. Защото Господ от тия камъни може да си издигне Аврамови потомства. Не може, не могат. Портите адова не могат да надалят на църквата. И ще ти дам ключовете на Царството Небесно и каквото свържеш на земята ще бъде свързано и на небесата. А каквото развържеш на земята ще бъде развързано и на небесата. И от тук сега считат, че апостол Петър е заместника на Бога на земята, нали, и че той връзва, той развръзва, той спасява и така нататък. Но ние почитаме, обичаме апостол Петър, а аз се надявам, ако стоя до край и влезна в Небесното царство, да го видя апостол Петър, апостол Павел, защото веднъж четех апостол Павел казва да помагаме първо на своите, а после и на чуждите. И аз казах, апостоле, тук не си прав. Не можеш да делиш хората на свои и на чужди. Не можеш да делиш. И през нощта го сънувам и той казва, ти какво не годуваш? Ами викам, казвам, ти казваш първо на своите, после на чуждите. Вика, ще го разбереш. И го разбрах, като помагам на своите, те ми благодарят. Като помагам на чуждите, те почват да ме хулят и да ме клеветат. И го разбрах, защо първо на своите, па после и на чужди. Но Исус им заповяда да не казват на никого, че Той е Христос. И от тогава започна да им разказва, че Той трябва да отиде в Йерусалим, трябва да бъде предаден, трябва да го унижават, трябва да го заплюват, трябва да го разпадат на кръста, трябва да умре. Всичко това той трябваше да го и той го знаеше, че това трябва да стане. Това трябва да стане. И то стана. И то се изпълни, за да се изпълни всичко, каквото е писано за него. И затова съветва учениците си да внимават на живота си. Обаче, когато ги говореше тия неща, апостол Петър отиде при него, да ти си смили Господ, това никак няма да стане. И какво му каза Исус, стой зад мен Сатана, защото си ми засъблазнен. И сега, когато казах на един брат това, което Исус ми каза, ако мене гониха и вас ще гонят, ако мене оплюха и вас ще оплюват, ако мене убиха и вас ще ви убиват. И той веднага, това с тебе няма да стане. Може и да не стане, ама може и да стане. Каквото Бог каже. Ама може и да стане. И така ние веднага, не ни се иска това да бъде. Не, няма да стане. Това га Исус заповяда на ученици, никому да не обаждат, че Той, Исус е Христос. И така, ако някой иска да бъде мой ученик, нека вземе кръста си и да ме последва. Нека вземе кръста си. Но на някои хора, брата и сестри, кръста е много тежък. И ние трябва да им помагаме. Няма защо да крием. Кръста на сестра Русиеца е доста тежък. Моля ви се, молете се по-усърдно за този дом. Молете се за Криси. Димчо сън се обадя, се помолим за него, че цял ден кръвното му... Чакай, дете, чувам малко. Димчо се обадя, се помолим за него, че цял ден кръвното му е 150 нагоре и не спада. И не спада. За мен 150 е нормално кръвното, но за Димчо 150 явно негови хора не могат със 150. При мен 150, щом е 150, аз се качвам на колата и карам. Даже сутринта си мерих кръвното 152 или 153 или качих си и карам.
Нали, нормално е за мен. Но ако е 120 при мене, почвам да си завалям. Значи, за мен е ниско, 120. А хората се борят се да го направят точно 120, не 80, ама не може за мен 120. Ами ще се помолим и за Димчо Господ да му нормализира кръвното, да стане нормално. И така продължаваме за наставлението на Исус към учениците. Защото който иска да спаси душата си, ще я загуби. А който изгуби душата си заради мене, ще я намери. Амин. Защото каква полза за човека, ако придобие целия свят, а навреди на душата си? Какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото ще дойде Син Човечески в славата на Отца си със своите ангели и ще въздаде какво? На всекиго според делата му. И сега масово се пропада по евангелските. Не са важни делата, не са важни делата, не са важни делата. Ама по делата ви ще ви се въздаде. Защото Исус казва: гладен бях и ви нахраних, жаден бях и ми напоихте, тъмница бях и ми споходихте, болен бях и ме посетихте. Когато видяхме, доколкото сте сторили това на един от най-маличките човеци, на мене сте го сторили. Разбирате ли какво това, което каза Йоан Павел II? Най-малкият човек заслужава почет и уважение, защото е по Божия образ и подобие. Най-малкият, най-големият грешник заслужава почет и уважение. И тук е грешката на много християни, които вече са се превъзнести до небесата и като той е нечестивец, той е фарисеен, той е филистимец, аз съм ги чувал, Бог да ми прости. И те да ми простат, 50-ти християни, тия необрезани филистимци. Абе, кои са необрезани? Това са твои братя българи, бе. Това са твои братя българи. Но това е положението. Трябва да внимаваме на себе си и да се пазиме от тая гордост, която е съсипала много човеци. Много. Включително и самия Сатана. По делата им. По делата им. И тук някои се съблазняват, че той казал, тук няма да вкуся смърт някой и ще видят Син Човечески в царството си. И казват, еми да, те всички избраха Исус вече, не са го видяли, обаче са го видяли. Видяли са го на планината на преображението, видяли са го, когато излиза и отлита в небето. Видяли са го някои. И това е, той каза на учениците, много пророци и много светии са искали да видят това, което вие виждате и не можаха. Блаженни са вашите очи. Но те не го разбраха. Те не го разбраха. Какво им говори? И сега, блажен съм аз, че чух гласа му вътре в сърцето ми. Ако мене оплюха, и теб ще те плюят. Това е Неговия глас. И аз съм блажен, че го чух вътре в сърцето. Ако мене оплюха, и теб ще те плюят. Ако мене гониха, и теб ще те гонят. Ако моето слово спазиха, и твоето ще спазва. И твоето ще спазва. Ето как става отделянето на козите от овците. Така става отделянето. Овците какво правят? Смиряват се. Пасът слушат овчара, чуват гласа на своя пастир и върват по него. Какво правят козите? Върват с рогата напред. Те ще оправят света. Те ще установят нов ред на земята. Те ще докарат светлото бъдеще на човеците. Те, какви са те? Козли. Козли. Това е истината. Това е истината. Може да се изсърдат, да скачат, да ритат. Това е истината. А ние казваме, той ще донесе мир.
Той ще ни благослови. Той ще даде дъжд на времени. Той дава дъжд. Ние се молим и за дъжд, но трябва да ви кажа, че земята в долу Камарци, моята градина е на пепел станал. Пепел. Не е валило. Вал не е толкова малко, отгоре по ръси и няма дъжд. Дай Боже сега да валне. Амин. Народа казва, капка жълтица е майския дъжд, а май мина, а нема дъжд. Нема дъжд. От кого зависи? От него. От него. Не са ме тормозили пилците и врабците, обаче аз имам едно легло така до къщата, легна си и има едни пилци, сега чапки викат, като почват да цвърчат, да чвър и есента унищожават. Малини, капини, вишни, череши, всичко в селото е унищожено. А по цял ден цвърчат там. Чвър и почнаха да ме нервират. И търсят да фърля камък там да ги разгонят. Не знам, сестра ми беше купила от някъде от пазара ли едно такова като къщичка малко, едно отворче. И аз съм го заковал и дали там се развъдиха тия чапки, чапки викат на село. И си ги развъдихме да ни помагат в брането на плодовете. Но Господ го е допуснал. Не знам защо. Може би иска от мене да каже, вместо да се молиш, вместо да четеш словото си, седнал да се занимава с капини, малини и други работи. Нали? И затова. Но там пък си отдъхвам си, почивам си на тишина, на спокойствие. И така това е 16-та глава. Ако имате въпроси към тая 16-та глава, имате думата, може да се изкажете, може да кажете, че това не го разбирате така. Може да кажете, че вие имате друго мнение по този въпрос. Говорете, не се притеснявайте. Но не с рогата напред, не с крясъци и с вика. Не, това не е верно. И? Добре. Кажи, брат. Добре. За мястото, където Господ казва, ти си Петър и на този камък ще съградят църквата си. Някои тълкователи говорят, че става дума за това, което Петър изповяда. А то е ти си Христос, ти си Христос, синът на живия Бог. Да. Защото много пъти се говори, както и четем и в пророчествата, старите, че Исус Христос е крайъгълният камък. А не е камъка Исус. Не е камъка Петър. Не е Петър. Петър му е дадено това име от самия Исус Христос. Но Петър е имал тая власт. Сега това, което протестантите отричат, нали, в 50-та църква една, слушах една проповед, че един такъв, как ни казват тия митрополити католическите? Кардинал. Кардинал. Един кардинал отишъл при папата и казал, Ваше святейшество, църквата стана богата. Католическата църква е много богата. А папата отговори. И затова поне стана много богата, не може да каже като апостол Петър стари и ходи. Нали? Злато и сребро аз нямам, но това, което имам, това ти казвам. В името на Исус стане и ходи. И стана ли той човек? Еми стана и проходи. Ето, той имаше тая власт. Имаше тая власт. Имаше и още една власт. И какво каза на Симо Влъхва, Симо Магьосника? Сърцето ти не е чисто пред Бога. Да се провалиш ти и златото ти. И ние не знам кое е станало, то има предание, че Симо Магьосника се е ядосал, направил е някаква магия, и е извикал дявола да го дигне във въздуха. И цяла Самария се е чудила, че той стои във въздуха. И апостол Петър, това е предание, само казал, Сатана,
в името на Исус ти заповядам да го пуснеш. И той го пуска, пада и така умира Симон Влъхва. Симон Магьосник. Не знам дали знаете, има един Копърфилд, който обикаля света и хвърчи. Дига се във въздуха, Копърфилд. И моя на сестра ми, внука и го е видял в Южна Африка. Дига се във въздуха и хвърчи. Кой го вдига? Дявола го вдига. Бесовете. Имат ли сила бесовете? Имат. Имат сила бесовете, защото Стамен ми пита, ама брате, ама той се е молил за някои хора и те са получили подобрение, ама и Юда Искариотски се е молил. Не само подобрение, аз вярвам, че тия, за които Юда се е молил, са оздравяли, защото не Юда изцелява, Исус изцелява. Исус изцелява. Исус е който изцелява. И така. Така че ние вярваме, че канарата е Христос. Амин. Канарата е Христос, върху която е построена църквата и портите адови няма да й наделят. И тая, това е църквата и тя е неговата невеста, неговата църква. Ако има някой друг, подканям брат Христо, защото той се притеснява, аз знам, че винаги има нещо да попита, ама в това няма нищо лошо. Не дайте да роптаете, ако някой пита нещо, ако някой иска да си каже. Това ви казвам. Разсъждавайте, питайте. Ако нещо не сте съгласни, кажете го. Ама не да водите война, а да кажа, чакай ви брат Петре, тук аз това не го разбирам. Поред мен това не е така. Има ли брат нещо, брат Христо? Не, аз искам този път да потвърда, че ти го, преди аз го кажа, ти го каза и брат Петър го каза. И брат Дерек Прис, го пише, вика сега брат Петър проповядва, ама брат Дерек Прис, друго сега не знам какво, обаче ти го утвърди, че Господ Исус Христос, едното имената му е Канара. Много имена има. След това е крайъгълен камък. Да. И как Петър ще е основата на църквата като Господ е. Но властта Петър се има, Бог си му е дал. Само че така е написано, за да може да Господ да ни види как, как ще общуваме. За проверка. Да. За проверка дали ще общуваме, дали с... Ти имаш различно мя сега, обаче пак се уважаваме. Ама този път имаме... Ама и той, който няма никаква дарба, трябва да го уважаваме, защото е Божие творение. Той има никаква дарба. Няма човек без никаква дарба. Така. Няма такъв човек. Да. Той има някаква друга дарба. Може да е за нещо друго. За земята. Някоя жена има дарба да бъде шивачка, друга да бъде поетеса. Има някакви такива дарби. Има. Не може, Господ е надарил всеки човек с нещо. Даже някои хора, които са такива с аномалии в живота, понекога имат някои много така избистрени разбирания за някои въпроси, знания за някои въпроси, независимо от това, че имат дали, различни недостатъци. Така че дали човека е на количка, дали човека има проблеми, дали го боли главата, дали има, дали е нападнат от зъл дух, той не е виновен. Той не е виновен. Той заслужава уважение, а не омраза, не презрение на човека, който е. Нали, маса народ в България, нали, се крие колко е, но това казаха онзи ден, че в България има 1 000 000 трудоспособни човеци, които нито учат, нито работят, нито се занимават с нещо. Лежат и чакат другите да ги нахранят и да ги напоят. 1 000 000 българи. И това повече са млади хора. Това са младежи повече. Младежи, синове на богаташи, мързи го да учи, не иска да учи, не иска да работи, иска да лежи, да му дават пари и да ходи по кафенетата, да ходят да се събират, да вилнеят и така, и да се занимават. А колко хора има психично болни, не знаем. Пълни са. Аз си спомням, когато решиха Народното събрание да се отворят психиатричните болници и психично болните да ги пуснат да си
живеят по домовете. И тогава Жорж Ганчев стана народно събрание, аз си го спомням, и той каза: ама вие лудни ли сте бе? Ма вие, вика, ще направите България лудница ви. Как може тия хора са психично болни, да ги пуснете по улицата, какво ще стане? Нема нищо да стане, защото аз ви казвам, че в моя вход има двама, в другия вход първия има, в трети вход има момче и момиче психично болни и мина там по улиците, това са психично болни хора. Знам какво правят, дават им, тъпчат ги с наркотици, с лекарства. На едно такова момиче му казах: дали знаеш какво има в лекарствата, които пиеш? Знам, наркотици, за да ме приспива. Знам. Знам. Но това момиче, слава на Бога, Бог го освободи, след като се кръсти. Тя не беше кръстена. Кръсти се в Света София, православната църква, и аз сънувах сън, че тя стои в котела, там в, не как се казва, купел, в купела вътре, свещеника я кръщава, и от небето слиза някакъв дух. Иска да я удари, но пада в купела през водата, отива в земята и чеза. И чувам, казва се Захария. Тя може да ме чуе, ако ме слуша. И тя казва: еми, моят дядо се казваше Захария. Тя има проблеми заради греховете на дядо си. И аз си казах: почвай сега, в името на Отца, Син и Свети Дух, обичам моя дядо, но се отричам от греховете му. Отричам се от греховете му и проблемите се изчезнат. И тя се омъжи, жената, и мисля, че е много щастлива. Разбирате ли какво става? За да има нещо, има нещо. И сега, като говорим и за тия... моля ви се, молете си за моите родини. Вчера ми се обади на мой първи братовчет, снаха. Вика: ти си говорил в нашия род, че има някакво проклятие. И казвам: живота го показва. Мой първи братовчет загина като моторист. Тръгва от Байлово и казва: абе, те му казали: стой, спи тук, бе, Атанасе. А той казал: абе, какво ще спа тук, за 20 минути съм в Камарци. Тръгва и не стига до Камарци. На един завой свърча, удра се в едно дърво и загива. Мой първи братовчет. Втори мой първи братовчет, Цветан, отива войник. И както си върват строени, водени са ги на кино в Бургас, някакъв човек краде един зил да отиде да си докара някакви неща и е карал вечерта без фарове, и като подбере една редица войници ги изтрепал, и там в тая редица войници си един мой втори братовчет на Чичо ми Христо син. Втори човек от моя род. Сина на тази жена, която ми се обади с нощи, загива от автомобилна катастрофа. На моя първа братовчетка, аз не знах, тя с нощи ми каза: и двамата и синове се загинали от автомобилни катастрофи. Вие, аз ги слушал години наред, обещават министрите на вътрешните: тая година ще намалиме с 30%, а тая година с 50% жертвите по път. Не може да ги намалите. Те се увеличават. Моля? Те се увеличават. Те се увеличават. И един, двама, трима, нейния мъж
и той загина при автомобилна катастрофа. Друг един мой, пак първи братовчет, разказал виц против другаря Живков и го закараха в Ловеч по това време и там е било, той е разказвал, че това комендант е бил един куц някакъв такъв и е носил някакъв бастун, на бастуна е имало завит пирон и като некои не му харесва отстроя, муши го в корема с пирона, изнасят го и го ликвидират. И той се обажда на баща ми, чиче, вземи мерки, защото тук няма живот. И баща ми оди, моли се, той пък по това време беше инструктор и учеше генералите. Панчевски имаше една заповед, всички офицери в България да бъдат професионални шофьори, ако стане съкръщение да имат поне една професия. И той учи генералите да карат автомобили. И обикара всички генерали, моля ми се, извадиха го от Ловеч. Един ден сестра ми казва, абе, викам, къде ходиш, бе? Немаш ли ти? Търсих те дома на телефона. Ходих на покраве. На кой, бе? На Джустри. Викам му Джус. Джус е еврей. А те са му викали еврейна. Не знам защо са го кръстили. Джус на... Не знам какъв език е Джус. Джут. А? Джут. Майче на английски. Иврит. Русанците им казват жидове. Жид. Не. Джус, май е точно някакъв език. Той е неточно, той каза, че това значи еврей. Ви казвате, съм еврей, защо са ми кръстили Джустри. Джустри. И той загина. И тази жена вика, абе, виж колко хора загинаха от вашия род. Какво става с тия хора? И все от автомобилните настрои, от все от загиват. Представете си, на първо братовчетка двамата и синове от автомобилни катастрофи. Първи братовчет Атанас трима, Цветан четири, той е Хари пет, този Джустри шест. Шест първи братовчети са загинали от автомобилни катастрофи. Аз се обръщах нагоре с колонетата. Нещо ни гони и аз им казвам, трябва да направим, да събереме целият род, да си събереме, да направим едно отричане по мирния договор, да кажеме, обичаме родители, прародители и така нататък, но се отричаме от греховете им, защото съм чувал, извинявайте, че се отклонявам, но тези отклонения има значение, че трябва да се отричаме. Чувал съм, че моя прадядо, с още един там от селото, са намерили гърне с жълтици. И моя дядо е купил голема територия в Долно Камарци, имал е 12 деца, две момичета са починали близнета, 10 са се оженили, са създали семейство. Дядо ми имал 9 деца и 9-те са създали семейство. И това е велюски род там, целият герен там, това са мои втори братовчеди, първи братовчеди, обаче се носи слух, че с още един човек от Долно Камарци са намерили някакво гарне с жълтици. И този човек си е купил волове. Много големи волове, най-силните в селото. Тогава воловете са били както сега голема кола, като Ники, нали, състезателна кола. А те са си купували големи волове. А той си е купил ниви и е купил други работи. И може да има в това гарне някакво проклятие. И сега, нали, казахме, че при Столник, миналото ми пътуване, пред мен стана автомобилна катастрофа и се обърна един джип. Този ден пътувам за Камарци, на същото место се обръща още един. Пред мен се обърна. Джипове се обръщат, изпреварват и на горско лето. Там на това място има някакво проклятие. Там на това място има проклятие. Пътя е прав,
той е малко наклонен от кръстовището, макар че има радар, пише там настрани, той има ли радар, нема ли, не знам. Това след Столник, след Столник ли е? След кръстовището на Столник. Значи той е малко около 1-2 км право. Да, право надолу. И там газ надолу и айде в канавката. Айде в канавката, дай Боже да не е имало жертва и сега. Там некъде като че имаше паметник на убити партизани или нещо. Ааа, може и това да е. Не съм сигурен, брат Петре. Ама трябва да го провериме, защото когато една сестра ми каза да се молим и да спрат катастрофите по пътищата, аз сънувах сън, че се намирам на Саранския баир. Там има убит един земеделец и един комунист. И има паметник. Паметна плоча ли е, не знам. И там стоят някакви хора и някакъв мъж ми казва, няма да спрат катастрофите по улици, по шосетата. Защото кръвта на избитите в България вика за отмъщение. Комунисти, земеделци, свещеници, демократи, какви ли не, вика за отмъщение. И какво трябва да направим? Това, което Господ каза. Помири се с брат си и се отречи от наследствена обремененост. Отречи се! Кажи, обичам тате, дядо, баба, прадядо, но се отричам от греховете. Господи, опази ме от кръвнина. Така се моли цар Давид. Може да има кръвнина в родовете ни. И ние трябва да се отречеме, ако искаме сега, дай Боже, нали, аз се моля за тия мои роднини, да се събереме родата, да поговориме, те не ми вярват, те не ми вярват, но е така, никой не е пророк, не е на почет между роднините. Те ми вярват. Като им кажа за тия откровения, за тия неща, че трябва това ми ред договор да се направи, за да ни опази Господ, ето казвам ви, умира една сестра в Пирогов и казва, брат Петър е в 1:30. Повтарай след мен, мирния договор. Сутринта е съвършено здрав. Изписаха я. Сутринта е изписаха. Умираш. И друго, очистване на домовете. Брат Стефан, искам да знам какво говорят враговете срещу църквата, за да знаем как да се борим. Абе, изсвърли ги от дома си, тоя Дан Браун, бе. Шестото клеймо, сватбата на Исус, не знам какви си глупости там, шифъра на Леонардо, и изсвърли тия неща, оскверняват дома ти. Те са мерзост пред Бога. Не, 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 брат Петър, нема да ги свърли. Години наред, сина му в кома в Пирогов. Обажда ми си, аз му казвам, изгори ли книгите? Не съм. Изгори ги и сина ти ще се оправи. Обажда ми си по телефона. Брат Петре, изгорих книгите, прибрах се вкъщи и ми се обаждат от Пирогов. Сина ти, Герасим, излезна от кома. Ела да си го вземеш. Ела да си го вземеш. И той дойде и седа тук и го свидетелства това нещо. Че след като е изгорил тия книги, а, някаква книга, а, някакъв си, някой там. Ако искате, ваш проблем е, ама очистете си домовете ви, хора. Добре, има ли друг някой? Кажи, сестра. Не, аз не по основите, а мога ли да благодаря? Да може да благодари. Да. Всеки от вас може да стане и да благодари на Бога. Ако има нещо, да, това да се, да, ще се радваме, да ставаме един след друг и да благодарим на Бога. Аз искам да прославя името на мой Господ. Защото този човек много ми помага. Сега последния път, като бях при брат ми, ми окаква нещо през нощта. И получиха се едни пътки вътре с течност, почна да почервенява, започна да се моля, обадих се тук и вие да се молите за мене. И този път Бог ме изцели. Искам да благодаря за Неговата голяма милост, която има към мен. Другото, което е навръщане от брат ми, какво стана с мен, не можах да си намеря ключовете. Пак така, почна да се моля
и Бог ни помага и в малките неща. И разбира се, разбира се. И тя ги намерих. И прославям Неговото име и благодаря за всичко. И искам да ви помоля, ако е възможно, да се помолим за дъщеря ми Валентина, че не е добре нещо. Валентина? Да. Добре. Бъбреци ти е болът, температура нещо имала, ако е възможно. Добре, още няколко Валентини има да се молим и имат някакви проблеми. Кажи, брат Христо, ти ще прочетеш тия. Ти изповедя за някакъв прадедо, дето се опитва някакъв турчин да изнасили някакво момиче. А това е... Има ли връзка тези твои родини? Не, не, това е от рода на майка ми. А, да. А тези хора са от рода на баща ми. А нека ли като по-млад, там, дето се минава, значи, тя е една права тръгва от разклона за Рим, до Стоник съм го броил към 7-8 км да се е права. И след това тази права е още около 1 км, 1,5 км. Ама към Елин Пелин? Попът е към Елин Пелин? Не. От Елин Пелин към Арци пътуваме, преди си Гнестоник е право, все е право. Има малък завой, там е много дълго. Там и там е забравяй. И след разклона пак е право, около яйма километра няма, дето се ведат и обръщалите. И сега си мисля, че като по-млад, там ги нямаше тия дървета и хръсталаци. Ама може и да бъркам, Господ да ми прости, но мисля, че имаше там един камък такъв, като убити партизани там някъде. Сега всичко е обрасло с шубраци, там са ниви, не, обаче това е разделя нивите от пътя. Или сега по времето на така нещо демокрация, може да се вигнал това камък, да ни вигнат, или е скрит някъде в хресалаците, но въпросът е, че факта е, че има проклетие там. Там някъде пътувахме с Димчо и той ми показа, че на едно място спре и казва е тук, точно тук, едни младежи с някакъв състезателен автомобилца били и са карали с много голема скорост, там има права отсечка по Екатерин Пелин към кръстовище. И вдясно са излетели, мисля, че бяха 4 или 5 души и са паднали там в храсталаците и в голяма канавка имало там и никой не ги е видял. И на другия ден са ги намерили вратите затворени и всички се измрали. И там има нека памети по тая прека. А там пък един мой братовчет, друг братовчет Христо, който го спроси и той си премина, но не от това, той е от инсулт. Неговия директор на митница, работеше в митницата, си купил нов Мерцедес. И той ме качи на Мерцедес, и това века да го изпробваме. Да види колко километра ще развие. Обаче той беше направен сигурно за англичани и за ги, че беше в мили. 170 мили. Не знам колко са 170 мили. И му казвам, а? 200 и няколко километра. По 1,5, 1,6, значи над 200 километра. Над 200 и нещо километра. Къде си тръгнал да го пробваш сега това, да си чупиш главата ми? Христо и мен си ме качил, но опази ни Господ, нали, прибрахме се. Така че хората си правят такива експерименти, аз да видя колко ще дигне, аз да видя колко ще дигне. А когато се кара с голяма скорост, колите приближават много. Ние с Димчо ходихме до Брезник и аз виждам в огледалото там от Тарим, му казвам, отзад лети някаква кола. И докато му кажат, тая кола профуча при нас. Той вика, сигурно кара с 300 км. Докато погледнеш и той те ударя. Затова, братя, спазвайте
правилата по пътищата. Спазвайте ги. Първо молитва и после спазва. Моля. Първо молитва, а после и спазва. Ако караш с 60-70 км, освен това, аз забелезах, нали сега е много скъпо горивото. Нали, аз си карах, натискам газ, тук газ, там газ, малко повече, 90-100 къде може. Обаче, сега от един месец си карам само леко. Къде е 60-60, къде е 80, максимум 80, може и 70. И си направи сметка. И по-рано колата ми харчеше между 7 и 6 и между 6 и 8. Сега два пъти си направих, нали, рекапитулация там, 4 и 6, 4 и 8. И си казвам, те тигат цените, аз намалявам разхода и пак сме квит. Компенсация. Пак ще бъдем квит. Карате по-спокойно, по-полека и по-економично. Нема нужда да надувате гъста и да вижте ви колко сме велики. Добре. Други нужди, ако нема, сега аз ще ги чета. Брат Христо да ги прочете. Чети, брат Христо. Добре, сади, аз исках ти първо да четеш, ама... Добре. Сестра Лилияна, като идваше тука, още извежда проблеми с ръката. Сестра Павлина отдавна не съм обаждал. Също са тия три възрастни, които не могат да посещават редовно църква. За здрави сили, защита и спасение домовете. За брат Веско миналия път се боли за баща му, продължаваме за баща му, а и за майка му. Той спомена, кога говорихме с него, че майка му имала проблеми пак с колената. За здрави сили и спасение на целия дом. За брат Петър Чакъров за милост. За сестра Христина, майката на брат Георги Цеков. За милост, за освобождение, за чудо живота. Сестра Круша не съм я чувал, сестра Петка Добрич, също не сме говорили. За здраве, сили, защита и спасение домовете на тия души и домовете. За Кюстендил, брат Здравков, се молеше, за се молим не толкова вика за мен, колко да страфи Данка, за милост към нея. За брат Александър не го виждам, но той също от Горно Раковица. Господа го помила, него и домът му, за здраве и защита на домът му. Свещеник Димитре, мине път тази пигамиде, че коси с косачката там в Ребеше, Чикаго, църквата. Отдат и благодаря Бога, че може да коси. Сестра Иванка вече тука. Това мъж Алеша от Португалия, за пълно освобождение и защита. Сестра Галя Шевченко, тя ми е път идвах и се молил за нея. За брат Петко от Англия, за целия му дом. Нямаме никаква информация. Пиша, има. Не, пиша обаче, праща му проповеди, но нямам отговор. За брат Милослав от Германия, ако не си се обадвали за него, за тия двама братя, които са в чужбина, Господа покаже милост. Сестра Елена от Пловдив за рака, Господа покаже милост. Да благодарим на Бога за тази зима, че все пак нямаше толкова голем студ. И молим, его сега, подходящи природно-климатични условия, защото ако искаме само дъжд, няма работа, трябва и слънце. Да. Затова Господ знае кога дъжд, кога слънце, за да има хляб, зеленчуци, плодове и за сиромаси, и па и за нас. И тия три неща, които са ми казали още през 6-7 години, за покаяние на народа ни, за услужение България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните, които силните човеци, грабители, властта, която им е дал от Бога, да ни граба, за да се покаяме, за защита от тях. И молим за управниците на основание 1 Тимотея 2 глава за тих и спокоен живот. Господа, обърне сърцата на управниците в страх, Господи, милост към сиромасите, да говорят истината, ти го каза мили път, а но и не само истина говорят, да вършат правда, Божията правда. И то така, че да може да се получи то народ от главата, да дойде нещо, да почне да се обръща, защото ако и управниците са нечестиви, ние вървим надолу, надолу и ще дойде
има откровение, че България ще престане да съществува. Ще ни пръсте по лицето, а пък територията, ти казваш, лекаре, ще се раздели на няколко части и ще престане да съществуваме. Затова трябва да се молим тим управници да вземат мерки. И ти каза там за тия над милион безработни, а и колко психически болни. Всичко това управниците трябва да го решават. Обаче ние трябва да се молим за тях, Господ да ни дава мъдрост кога да постъпват. И друго. Сестра Хилда, я знаете, сестра Здравко от Божилище пак има с нещо с кръста, да споменем и нея. И моите нужди Господ ги знае. Сестра Хилда и Йосиф, ще се молим и моля се за тях. Е, сега ми пише, че дошла жена му с подаръци. А тя го е оставила така, обаче Хилда и се ядосила и изгодила. Сега брати се сърди, е такива истории, Господ да ги помири. Абе вижте сега, е това, християните. Тя счита, че жена му поправи магии. Жена му го изоставила и заминала с друг мъж. Обаче от време на време идва и му носи чершап и нали, плодове. А Хилда търси начин да ги свърли оттам, защото предполага, че ами молете се Бог да ги освети тия неща. Нищо, което влиза в устата на човека, не може да го освети, ако сме се помолили, освети тия портокали и освети тия храни, освети тая храна. Наистина, нали, и аз искам да предупредя, Бойка тук ли е? Да. Бойка, на всяко събрание носи тук и черпи. А аз ви казах, тук няма никой да носи храна. Защото вземаха решение да изпратят между нас храна, хора да донесат храна, в която има, какво беше? Наркотици. За да може някой да се повърка. И да кажат, ето ги тие там на Солнска са повърка. Няма да носите никаква храна тук, моля ви. Ако правим някакво събрание да събереме на някой празник, ще се купи храна от хора от църквата, не от вънка да носят. Защото това предупреждение е от Бог. Аз вярвам, че е от Бог. И след като това нещо ми се каза на мене, след няколко дни, началника на КАТ казва, в един сандвич ми служиха наркотици. Ето ги с кого се занимава. И Бог ни предупреждава, ние трябва да бъдем послушни. Спри с тия сладкиши и с тия бомбони. Спирате до тук. В том Господ го казва, спрете, защото ще пострадат. Защото по този начин давате възможност на уния престъпниците, той черпи, он черпи и те ще почерпат и ще ви нахранат с нещо и ще почне да се чудите какво ви става. Сега, тук има един купелешки, ще чета. Милост Господи, изцери ме, имам здравословни духовни проблеми. Благодаря, Мариана. Мариана, тука ли? Да. Тук съм, ето ме. А, тук си. Добре ли си? Ти имаш здравословни проблеми. Да, много ме болят краката и кръста. Абе, много хора се оплакват с тия крака. И грешените на там, направо не мога да хода вече втора година. А много хора се оплакват, дали от времето, дали от какво е, дали от тия, дето ни ръсат отгоре. Вчера си лежа пред къщата и два самолета успорено. От единия край на хоризонта до другия. Отгоре. Сеят. Какво сеят? Те си знаят. Те си знаят. И това пада върху нас, ние го готваме. Ами за това ония ден убиха 21 души наведнъж в Америка. 19 деца и 2 мъже. Еми ето какво става. Силите небесни се разклащат. Исус казва, ще се разклатат. Нещата, вижте какво е времето. Нали хората казаха. България ще стане с такъв какъв континентален климат. 7 месеца зима и 7 месеца лято. Нема да има пролет, нема да има есен. Лято и зима. Кой го казва това?
А? Кой го казва това? Еми не знам, тия учени специали. Господа ги смъгна. 7 метри. И сега до април месец сняг. До април месец 0 град. А сега също не е нормално. 30 градуса е през дена, страшна жега на село, през нощта ставам и като казвате все едно съм през зима. Не съм мерил, но казва, че е около 1-2 градуса. От 30 до 1, от 1 до 30. И той наш организъм едва ми издържа. Ама Исус казва, ще се разклати. Силите не бе. Ще станат промени, а и Господ да ни пази. Но ние ще се молиме, Боже, нагласи ни. И моите крака ме болят. Много. И моите крака ме болят, но когато се молих през нощта, трябва да ви кажа, че аз вярвам, че ми правят нещо тия нечестивци и магиостиците, защото като казах, ако има магиостици, които ме кълнат, защото усещам както си стоя или нещо работа в градината, изведнъж бодеш тук в сърцето, бодеш от десната, бодеш в коляното, бодеш. Е така се едно с пирони, забиват ми мечо. Аз вярвам, че те занимават с магии. Тия с шишовете, там и с водомаги. И като кажа, ако магиосници нали, ми правят водомагия, шишовете на жежените, стрели да се забият обратно на телата им, за да се спасат душите им. Изведнъж ме е облива голяма сила и болките изчезват. Занимава, от това разбирам, че се занимават нечестивците. Занимават се и ще се върнат на главите им. Продължаваме. Божия план за България и за Израел. Да се изпълни, защото дявола се противи. Какво иска Бог? Да благослови Израел. Амин. Какво иска Бог? Да благослови България. Амин. Обаче дявола казва, дай ми ги тук тия българи, дето те хулят, дето се присмиват на Света Богородица. Дай ми ги. Дай ми ги тия, дето хулят. Дева Мария казва, че е родила 5 дъщери и 5 синове. Дай ми ги. Мария, пълно и целени и укрепване на вярата. Дин, Илиан, Елена, Мартин, семейство Митеви, Спасови, Попови, Илко, Лиляна и Игор за покаяние, за Александър и Ани, успех в взимането на изпитите, в работата и за нов дом. Амин, Бог да ги благослови. Повтарят се. Дин, Илиан, Елена, Мартин, семейства, Митеви, Спасови, Попови, Илко, Лиляна и Игор за покаяни. Мария пълно и царени и укрепане в вярата. За Александър и Ани, успешно взимане на изпитите в работата и за нов дом. Това сигурно е от миналата събота останало. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента ми и да не ми създават проблеми на мен, където живея. Брат Гердин. Отново брат Гердин. Баба ми вярва в Бога. Наскоро и правих операция от херния. Да се помолим Господ да я благослови със здраве и да й помогне да се възстанови. Брат в Господа, Бог да благослови бабата на този брат, която е болна. Мариана, Милена, Армина, да се помолим за здравето им. Марлена, майка и Марлена. Не. Марилена. Да,
Да, Милена и Армина. И Милена. Милост Господи. Ами да се молиме. Ами брат Патриков одига там, Тарсика спукан канал, нема, но духовен е проблем. Брат Петра, извинявай, че ти отече прекрасно, но аз като го видях един, тук е целия, ама на някакви страхотни петна, на страхотни червени петна и не знам коя... Да, и аз го питам, вика, когато пусна водата от чешмата, това ми от това и сърбежи, той прави така. И аз викам, ти ходи ли на лекар? Ти трябва да отидеш. Дали е на... да не е някакво... Заболяване, да. Някакво заболяване, може да е на нервна почва, може да е на всичко. Ти първо трябва да отидеш пред лекар, да си наясно с тогава и когато застанеш пред Бога, да застанеш да се молиш, да знаеш за какво се молиш и какво искаш от Бога. Сега, два пъти ходихме с Тимчо у него. Вечерта се молиме, първи път, два дни беше добре. На третия ден почнаха отново. Отидахме след една седмица втори път, един ден беше добре и отново. Сега искам да ви кажа, трябва да се търсят и лекарите. Те са за това тия лекари. Аз се разбирам от такива обриви. Това не е моя работа. Това е целия в Обрин. Е, от тук. От тук. Има причина. Има причина. Трябва да се потърси лекар. Брате и сестри, моля ви да се помолим и за дъщеря ми Вероника, която е на 26 години. Специализира медицина в Германия. Има нужда от укрепване на вярата си в Бога. Не се чувства добре в болницата. Където работи, търси си нова болница. Моля да се помолим за бъдещата болница по Божията воля и водителство, също за подходящ съпруг, чрез Божията помощ, милост и подкрепа. Сестра в Господа Диана, Господа те благослови, сестра Диана, за дъщеря ти, важно е това. Ама брат Христо вика да се молим за управниците, да не ни пратят на фронтовете. Е, мене едва ли ще ме пращат сега на фронта на 88 години, ама младите, не дай си Боже, не дай си Боже. Така пише словото. Да ще се молим, бе, Тимотея 1:2. Първо Тимотея 2. Знам го, това на Исус, от тебе съм не учил на Исус. Ама аз се чуда какво да правя с тебе и просто ги направим от мен за това. Ще се молим и за те, какво да правим. Ще се молим. Добре, ето ги сега. Бог не молиш. Има още един списък, ама къде отиде той? Той е голям. Миналия път се молихме за Илия, на брат Веско, баща му. Аз усетих големо присъствие и помазание за този човек, за простата слънца и за равновесието, как се казва там, вестибуларен апарат. Да се молим и за сестра Кичка от Хасково, депресирана. Да се молим и за брат Павел и сестра му Теодора и за съпругата на Павел, защото те нещо не се разбират. Да се молим и за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Не знам коя е снаха и в Грета ли? Не съм питал. Благодарим на Бога, че Йосиф и Хилда направиха по скайпа отричане по мирния договор. Молихме се за тях, ще продължаваме да се молим. Господ да го докосне Йосиф. Както докосна брат Георги, както докосна, как се казваше, той е брат от Герман и още един брат, беха изцелени от инсулт. Да се молим и за Русица, Йонка и Ангел. Не ме представа, сестра Розалия и Криси излезаха на лам. Те имат връзка с Русица. Йонка ми е сърдита, защото на всеко събрание в Толо на Сточна гара
искаше да говорим с брат Патриков, оставаме с часове, говорим и иска да ме убеди, че спасението може да стане и без Господ Исус Христос. Нагълтала е някаква ерес и аз и казах, че повече не искам да разговарям с нея. Тя се опитва мен да ме убеди, че може да стане без Исус. Не може да стане. Няма да стане. Но има добри хора, нали, невярващи, комунисти, ама много добри. Еми, добри. Имаше една, като бех в Москва, цял е кодих из Москва и разгледа ма пеша. Оказа се, че по мене са пуснали, как се казва, такъв, да ме следи. Опашка. А? Опашка. Опашка. Викам, на тая опашка ще извада душата сега. По Ленински гори, па не знам кои гори, насам, натам, по улиците, вървех цял ден. И виждам една църква и викам, чакай да влеза тук да си почина малко. Влизам в църквата, едни жени чистат, но като влезнах, всичко свети. Това свещниците блестат, това, нали, месинг. И питам, на руски питам, каква е тая църква и те викат българска. Как така българска? Те викат, ба и така българска. Викат, чакаме хора, аз цял ден хода из Русия и да влеза в българска църква. Викам, аз съм българин, почнах на българска. Така ли българин си? А, добре. И седнахме и си заговорихме с тия жени там в църквата. И викам, има ли българи, тук идват и посещават, идват, викат, ама има българи, които не вярват, викат. Има па и такива българи, които казват, че може да се влезе в небето без Исус Христос. И тая жена ми разказва. И защото е имало някакъв такъв българин, който проповядвал, че може да се влезе в небето и без Христос. Защото той бил много добър, правил много добри дела, раздавал на сиромасите, помагал на бедните, превръзвал раните на това. И фактически на практика той е изцерявал, той е изпълнявал Христовите заповеди. И когато този човек починал, видял, че в небето има дворец. Дворец с много хубава постеля, с много хубави, нали, мебели в двореца, всичко свети и злато, но в двореца вместо ангели имало кучета. Лежат по леглата кучета. И той попитал Господ и казал, Господи, ма какво? И ти казваше, че може без мене и ти си много добър. Знаеш ли колко добри кучета има? Да. Знаеш ли колко добри кучета има? Добри, кротки. Тая жена, която ми се обади да се молим за техто тук. Ма то е по-добро от хората ви. Ама то нема да ухапе човек. Ама то нема. Не може без Исус Христос. Може да ми се сърди Йонка, но не може без Исус. Не може, разберете го. Е, аз се усмихнах на този разговор и тя вика, май не ти харесва този разговор, тая. Вика, харесва ми разговор, аз знам, че без Исус Христос не може да се влезе в небето, ама не вярвам, че и той е влезнал добрия човек, който е отвърлил Исус, нали, че е отишъл в небето, макар че е правил добри неща. Защото в небето има само една врата, която се отваря от две прободени ръце. Няма друга врата. Няма. И ние продължаваме. Юлиан от Плевен, парализиран. Сестра Верка, високо кръвно и Симеон. Тя сигурно си отишла, дошла е в два. Сестра Сашка дома и сина й в Плевен. Маргарита от Плевен. Петка и дъщера и внуци от Добрич, бар Христо и прочете. Сестра Здравка, слух, зрение и кръста, Ани, Жори и семействата им. Кристина и Емилия, болни от шизофрения, родителите Теменушка и Николай.
Александър Евгений Павлина Росен. Сестра Цецка Васил Иво, Светелина и чедата им и Антуанет. За здраве, благословени и спасени сестра Ваня и дъщеря й. Димчо, Господ да го изцери от високото кръвно. Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин. Дъщерите, зетовете и внуците му. Брат Панталей, сестра Теменушка, за пълно божествено и царение и Христос сина им. Брат Минко и Цветана от Троян. Брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиян, за изцерение на Кристиян. Мария, Зарко, Емилия, Радослав. Сестра Мария, Тервел и Йордана. Брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Йоанна и Кирил. Ценка и Емил, децата и внуците. Яни от Бургас. Николай за задумяване. Семейството на брат Мариус и църката в Горна Оряховица. Мария, Надежда, Ивана и Лили от град Пещера. Елена и тримата и синове. Методи, майка му, баща му и сестра му. Светлин, дом, чеда и родители. Атанас болен от шизофрения. Бойка, дъщери, зетове и внуци. За голямата Бойка. Брат Тодор и дъщеря му. Парижка отвини за защита, норчето съвършено и царение, нормализиране на желязото. Мартин за защита и утвърждаване в вярата. Кристина освобождаване от атаките на лукавия. Стефана биполярно разстройство, Кънчо и майка му и брат му, Ана Паркинсон, Тодор главоболие. Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Петя, Коляното, Мери, Димитър и Иван, синовете и Стоян и Даниел, синове на Таня, освобождаване от депресия, Василена за защита, Надежда и Виктор за дете, Валерия и царени освобождение, така, Наско, Деси и Михаил в Германия, Иванка и брат Ради, Таню и брат на Ради, Валери, Юра, тримата им синове, снаха им и внучето им в Германия. Цветан, Лиляна, Цветана за съвършено и царение. Методи и дъщерите му в САЩ. Василка за и царение. Георги и семейството му в САЩ. Нина, Иван, Кирил, Хара и децата им. Димитър, Станка и Кирил в Чикаго. Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Николай Русица, снахи и внуци в Чехия. Хавина, баща, майка, баба и дядо в Лондон. Ана, сестра ми, Тодор и Кери, Тодор и внука и жена му. Сестра Васка и сродници. Натка от Ловеч и Мела. Петър щитовидна жлеза, Елия щитовидна жлеза. Роси Ганева, щитовидна жлеза, сестра Гинка, Димитър и Божидар, внуците й. Велислав, проблеми с горло, 5 годишен, Таню, 4 годишен, син на братовчет на брат Ради. Таню е бащата на двете деца. И брат Павел от Ямбол, проблеми с нервите и за освобождение. Нема да се молим по-отделно, Господ ги знае. Виждате колко народ има, колко много нужди, а ние не бива да се занимаваме с работи, които не ни е работа. Господи Всемогъщи Боже, тези нужди, които прочетах и издигам пред Теб и вярвам, че Ти си Всемогъщ Бог. Амин. И всяка една бележка я приемаш като писмена молба пред Божия престол. Амин. Моля Те, Отче Святи, и правени заповядай на Твоите ангели. Амин. Бързо, като по спешна бърза помощ. Амин.
да отговорят на нуждите на тия мои брата и сестри, които са в утеснение. Моли ми те да ги цариш, да ги възстановиш, да ги укрепиш във вярата, да ги освободиш от заблужденията. Розалия и Кристина си заминаха, не могат повече да стоят, но ние те молиме, Господи, и за тях. Там, където са по пътя, пази ги. Молиме те за Кристина, освободи от този нечистив дух. И молиме те, открини каква е крепостта, зад която той се крие и се е окопал. Да бъде изгонен от тая къща и Криси да бъде развързана и освободена от всяко зло. Помилвай и сестра Розалия, тежко е, Господи, народа казва, болен ли си или болен си гледал. Молиме ти за този дом. Развържи, освободи и цари този дом, Господи. Амин. Смили се за сестра Теменушка и цари я съвършено. Смили се за всички наши сестри, които ти ги развърза и освободи и братя. За брат Милослав, не го прочетах, но ти го знаеш от Германия. Развържи го, освободи го и цари го от това заболяване, да бъде жив и здрав, да си отгледа дечицата. Господи, помилвай го и съпругата му помилвай. Молиме те сега, души святи, мини от човек на човек. Мини от сърце на сърце. С твоята сила. Изпълни ни със силата си, души святи. Молим и ти за тия сестри, сестра Мариана, сестра Гинка, други брата и сестри, които имат проблеми с краката, и цари краката ни. Докосни се до краката ни. Изцари и помилвай ни, Господи. Ти изцаряваш всяка болест и всяка немощ. Слезни сега между нас, души святи, с Твоята сила, Твоето могъщество. Разпръсни всички болестни, зли, магиоснически, прогубителни духове и лъжливи пророци. Разпръсни ги, Господи, от това събрание. И опази чадата си. Ето ти казваш в Езекиил, ти ще отделиш овците от козите, а и ще застанеш и ще отсъдиш между овца и овца. И ние те молиме, Господи, да ни опазиш, да бъдем от овците. И ако имаме между нас нещо, един против друг, да ни простиш. Да не ни съдиш, но да ни помилваш. Молим и ти, души святи, в името на Исус, сега изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай крака. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай сухожилия. Изцерявай колена. Изцерявай бели и черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбрици. Изцерявай генитали. Молиме те за Илия, бащата на брат Веско. Изцери простатата му. Изцери всички болни простати на мъжете. И цари гениталите у жените. Молиме те за кожните заболявания и царявай кожни образования, туморни образования, ракови образования, да се стопяват от огъня и действието на Святия Божий Дух. И царявай, Господи, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Милост за България. Дай добро време
Дай на време дъжд, на време слънце. Молиме Ти за управниците на България, дай мъдрост, Господи. Не земна човешка мъдрост, а небесна мъдрост. Библейска мъдрост, която да донесе благословение за българския народ. Защото Твоето Слово казва, при мъдър управник целият народ благоденства, при глупави управници народа страда. Не ни наказвай с глупави управници, а ни подари умни управници. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти за мир в Украина. Господи, молиме Ти за брат Борис, не знам дали е жив. От Харков ми се обади. Той ни гледа и ни слуша в Харков. Нашето събрание и ние те молиме да го опазиш, него и градът му. Ето съобщиха, че в Харков са убити деца. Господи, вразуми ги тия убийци. Кръвта на тия деца вика за отмъщение. Молиме Те, вразуми едните и другите. Те са братя, Господи, да се помират и да не вършат повече това. Безумие да се разрушават цели градове. Вразуми ги и помилвай ги, прости им греховете. Ето Ти отдавна, преди 41 години си ми казал, молете се за руснаците и украинците, ти си знаел какъв план прави дявола за Русия и Украина. А ние не се молихме, а се чудехме и викаме, какво па сега да правим за руснаци и украинци да се молим. Сега разбираме, каеме се, съжаляваме, че не сме го направили, че не сме се молили, защото около целия свят, ако беха се молили християните, нямаше да се стигне до това братоубийство. Смири се над България и опази ни от военни действия. Опази ни от природни бедствия. Ето чуваме за торнадо в Германия. Германците казват, че никога не е имало торнадо в техния район. Това да не бъде в България. Пази ни от градушки. Пази ни от всякакво зло и от всякакви проклятия. Господи, ето виждам, че там на няколко километра от кръстовището, на столник, когато минавам от там, винаги има обърнат автомобил. Там вика кръвта на някои избити човеци и ние те молиме, Господи, да покриеш с Твоята кръв, техната кръв и да спрат тия катастрофи на това място. Смили се, Господи, за шофьорите, които пътуват в момента. Помогни им да стигнат живи и здрави. Смили се за ние, които пътуват по море, по въздуха, да се приберат по домовете живи и здрави. Смили се на труднините ни. Моля Те, Господи, за рода на баща ми. Ето вчера разговарахме с тази снаха на братовчет ми Цветан. Много народ е загинал в този род от автомобилни катастрофи и ние те молим, Господи, да вдигнеш това проклятие. Ако върху този род има проклятие, ако има нечестиви пари, както се носят слухове, че един от моите прадеди е намерил гърне с жълтици, а в това гърне е било заклето и прокълнато, ние те молиме, Господи, да вдигнеш това проклятие и занапред моите роднини да не гинат по пътищата, но да се научат да се молят. Привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си, Господи, и пази ги. Пази всички християни и по лицето на целия свят, които пътуват, които работят, които са по затворите, които са преследвани заради името Ти, които ги оплюват, които ги оклеветват, пази ги и радвай ги, Господи. Слава да бъде името Ти.
И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се чути Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от век веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоним и го славим, народ с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една сирата, вселенска и апостолска църква, и споглядва в едно хръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дрехите. Господи, молиме се за тези трети. Освети ги, Господи! Амин. Нека силата на Святия Дух да мине през тези трети. Амин. И те да бъдат осветени. Амин. Освети людите, които ще получат тези трети. Амин. И когато ги получат, с благодарност да ги приемат и да кажат: благодаря ти, Господи, всемогъщи Боже, че показваш милост към мене. Амин. И тогава Твоята милост, Твоето милосърдие да протече от темето на главата им до пръстите на краката и ръцете им. Амин. И силата на Всевишния Бог да ги осени. Амин. И всички болезни, зли, нечисти духове, дух на шизофрения, на лунос и други бесове, да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и да отидат там, където Бог е определил място за тях. В името на Исус. Амин. Казвайте. Брат Мило, Семерна, има един метлиста се дълга дръжка, дека на тъп улица по тех. Метла, обикновена. Една така метла се мерна и нещо така събира. Метла. Метла. Има нещо от това. Еми да се чистят нещата от него. И когато се молеше за вдигане проклетиите от вашия род, когато царевицата е на стеблото, и някой така дръпне да види вътре, дали да види как е, е така царя се вижда обелена до некъде.
А има ли зърна? Зърна, да. Жълтица зърна и обяснените прави. Друго учение. Други учения. И като се произвяваше нас Господа ни изцелява, колко пъти произвява, толкова така вълни от топлина и така благодат. Помазани. Моите родини са на готови разни други учения. Учат, четат много книги и това ги води към объркване. Казвай, Пати. Бележките, които дигна, значи виждам музикално произведение, написано на лист с петолиния, ноти, може би трябва да хвалят Бога. За хора с болки в краката, виждам хора играят гимнастика. Ето, може да не играеш много активно, може по-бързо. В зависимост от възрастта. Едно време целият народ играеше на хора и ръченици. И така, това беше гимнастика. Хора и ръченици. А освен това, целият народ пееше. Да. Имаше един дядо Иван на 100 години в Бамо. И аз казвам, дядо Иване, сигурно си бил овчар, си бил по полето и по планината. Вика, аз каква камалогия съм работил. Но като моето тайна е в това, че много обичам да пея. Народа казва, който пее, зло не мисли. Исус казва, че злите помисли оскверняват човека. Така. И ако пеем и хвалим е Бога, злите помисли ще побегнат. Амин. И казва, сутрин ставам, избивам си очите, отивам да пусна добитъка и почвам да пея. Като ме чуе съседа, той почва да ми отпява. Обаче казва, народа пееше. Войниците пеехме. Учениците пеехме. А жетварките пееха. Хората, поседянките, жените се събираха и пееха. Ергените пееха. Народа пее. Сега телевизията пее, народа мълчи. Плаче, плаче. Народа мълчи, телевизията пее. И затова пейте и славете Господа, а който може да играе ръченица. Аз помня един Иван Кацаров беше, може би беше от 90 годишен, като се хване на хорото, аз бех дете и като заситни да играе така, ама сито играе и хората му се радваха, нали? Защото в това играние има гимнастика, има живот, има движение. Не е както проповядват братята пастири, че това било идолопоклонство. Нали, това идолопоклонство ли да се хванат на играта? И ръченица, или там ганчи, или както и да е. Е, не можем в църквата да го играем, но там вънка може. Вънка може, защото и цар Давид е играл. Да не е играл и той? Е, идол с коли. Не е идол. Но те сега искат да го карат вътре в църквата, да играе и да танцува. Не е редно. Бога се стои мирно и тихо. Една абитуриентка беше облечена с национална носия и не я само снимаха. Другите с костюмите... Това ти показаха една цялата е в... Е толкова голема бяла рокла. В един облак, от неква рокла като облак. Всичко това е суета на суета. Така е. Всичко. И за дрехите, които се моли, значи виждам един свещник в църквите, нали, има свещници и целият свещник беше пълен с запалени свещи. За всички тия хора, които сме се молили, гори огън пред Бога, но самите тия хора, които ще получат тия предмети, трябва самите те да се помолят и да казват благодари ми тук. Толкова искам. Да. Благодари ми ти, че ме изцеляваш. Да, да. Благодари ми ти, Господи, че ме освобождава. Кажи по-добре. И да се помолиме, ако имате на сърце в личните си молитви, оня ден един 18 годишен ученик уби 21 души в Америка, в Тексас. И полицайите са били там, не знам защо не са се намесили. За съжаление са го убили, но
След това мъжа на една от учителките също е починал от инсулт или от инфаркт, от мъка за един ден. Еми, обладане от дух на убийство. Ето резултат. Това е. Децата ще възстанат срещу родители. Аз си спомням преди много години, беше запомнил съм, че тази ученичка се казваше Наташа Корнет. Тя се става пред една църква и разстрелва един мъж, една жена и едно дете. Цяло семейство ги убива. И когато съдята я пита, всичко това го дадаха по телевизията, я пита защо уби това семейство. Защото те са религиозни фанатици. Те са религиозни фанатици и моя Бог ми каза да ги разстрелям. Нейният Бог ми каза. И той я пита, кой е твоя Бог? Сатанаил. И се хили и се смее. 18 или 19 годишни. И станата е... Ами нали един съдята стана и каза, в Съединените щати малолетни престъпници не ги осъждаме на смърт. Наташа е на 18 години. В Америка навършване на пълнолетие е 21. Но нея я осъждам на смърт заради за назидание на другите младежи като нея. И тя се хили. Хили се. Ха-ха, обираш, да, съдиш ми на смърт. Кой я знае, че я дъщеря е някакъв? Кой го знае къв и тя е сигурен, че той ще извади от затвора. Да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.